Здравейте, аз съм Маняка БГ и днес ще играем тази игра. Много е яка, просто ще ви кажа как се казва и да почваме. Опа, някакъв скин да сложим. Имаме ли скинове? Имаме скин, ще сложим ето то ще играем. Така че, да. Ще почваме играта. Надявам се клипа да ви хареса. Ако ви хареса, абонирайте се и лайкнете, за да продължаваме да играем за да продължаваме с клиповете. И така, аз пак забравих да си сменя оръжието, защото това е мега слабото. Така че ще вземам на хора, тези, които бия. Няма значение какво оръжие, това не ми харесва никак. Така че, да. Ето един много е... Айде... Малко да ме убият. Получим приятели. Взема това. Взе го. Добре, взе го, добре. Добре, взех го. Да умря, вижте какво хубаво умря. Добре, няма такова. Здрасти. Добре, то смря. Тук... Скачих отгоре долу. Обаче не знаех, че аз ги видях. Тихичко се казваме. Се качваме. Тук няма никой. То... Ай! Бибе! Айде, отрепахме го. Опа, вече тук се възвахме колкото място. Чакай да се рейтнем. Опа! Не, ще малко по-биско. Така, мерси. Браво. Много сте добре. Браво. Опа. Къде сте на тия? Ямри. Той ми тръгна да се бие. Това не може да бие. Опа! Ти къде бе? Ще вземем този скин. Ще рейдим малко. То с много... Всички! Наред! Майко! Аз ги избивам един по един, бе. Ей, моби. Какво да убихаме, просто... Не знам как стана това. Пак ще трябва да убивам. Ще се включи пистолета, по-лесно ми с пистолета. Много по-лесно ми, честно казвам. И интернетът пак се губи. Я мри, бе. Опа, хвърлях. Опа, без... Нарушил. Сам бе... Опа! Опа! Добре ли играе? Я пишете в коментарите. Я мри, бе. Опа. Добре, то ми за кила. Няма значение. Пак ще ги бием. Лека нощ. Опа! Това оръжие не съм го изпробвал и ще го изпробвам най-накрая. Я? Опа! Кърпичка! Майко! Не! Няма много. Опа. Добре. Пак му биха. Това не е честно.
Добре, това няма значение, ще ги имам доста повече. Те не могат да ми направят почти нищо. Постоянно аз ги убивам. Опа. Айде да пробвам един път. Добре. Опа. Оставяме си това оръжие. Ще им хода отблизко и... Опа. Опа. Още една виктори. Ами, какво да кажа, просто съм професионалист в тази игра. Много яка, направо нямам думи наистина. Тъй като си изтегли преди малко и ми скефи. Честно да ви кажа. Добре, вгречваме си работите, които трябва. Така. Това оръжие не ме кефи, така че го сменям. Не знам с кое. Купуваме си това. И ще го апгрейднем. Да. Купуваме си това. Така, драги зрители, ще се прехвърлим сега в Brawl Stars, тъй като тази игра ще ми омръзна малко за деня. И ще се видим като сме в Brawl Stars. Така, вече сме в Brawl Stars и самата игра, тази, която играх, се казва Mother Ops, така че ако искате да се изтеглите, си изтеглите много яка. Направо я препоръчвам и сега ще играем малко Brawl Stars, за да си вземем този Big Box и дали ще успеем да го вземем. Съм изпълнил целия Free Pass и вече сме само с Big Box-овете. И ето вижте ми героите. Имам си всички, не всички, имам си доста хубави герои и нямам доста добри. Всъщност, обаче имам Legendarка, 2 епика и Сърча. Да. Вижте ми найното, го спечелих преди месец и половина. Днеска беше нов сезон. Ще отварям 2 Big Box-а. Братовчетка ми ще им прати да се инвайтвам. Гледай, ще им приеме, не се знае. Няма да им приеме явно. Добре, значи ще играем на соло. Колкото му взехме мисията. Така че го махаме. Ще играем с 8-bit. Ще си вземем този Big Box. И този също. Ще се опитаме да ги вземем. Ако ги вземем двата, ще ги отварям. И дано да се падне нещо, така че късмет. Почваме. Вече си взехме един пауър. Чакай, малко сме бавнички, но пак. Правиме нещо, убиваме. Ще ли тази музичка много ми скефи, тънника си яко. Тън. Че тънник, аз много яко дем пак. Покажем на хората, че можем нещо поне. Няма значение, бая ми е спукан. Обаче дисплея, може би ще си взема нов телефон. Ще я блъщанахме. Сега ти задох. Аз ще ти изям. От към мен. Аз ще ти изям, ела. Аре, знам, че си ми трябва. Я. Аре, ости си. Ни си трябва да побеждаш. Кога си про? И сега ще направили на поредичка, когато си про и когато си нуб. Питам вас,
За да ми кажете дали да я правя или дали да не я правя. И така. Започваме пак. Сега ще ги ядем пак. Понеже сме вълци, сме жадни и сме гладни, ще избиваме всеки, който ми си спречи на пътя. Също така, не забравяй, също така, влезте в моя клан. Той се казва BMW Power, тъй като аз обичам много BMW и то сме уби. Клацинуп. Това беше Клацинуп. Той се казва BMW Power, BMW с главни букви и Power. Сега ще ви го покажа всъщност. Сега ще го видите. Чакай. Ето го. Погледнете го и го напишете. Влезте, за да ми помогнете да си дигна, да го дигнем и така. Нека почнем третата игра. Прощайте, третата. За да си оправим, за да си вземем по-точно бигбоксовете и започваме. Ето, че веднага тръгваме. Много ми е яко. Тая игра просто много ме кефи. Може би ще играем и Dream League, но в друг епизод или в този. Не знам. Опа, идва. Я. Я, домреш. Горе. Опа, идва. Бягай. Настига ни. Не. Макс. Ай, изчезай. Я. Що не видиш нещо? Нещо май се отказа. Когато си пъзло. Но ясно, че ще се откажеш. Брат, ям. Аз ще си тук кутийки, ти ще ми идваш. Айде. Да, речо. Ма ще избие двамата, ще убия. Лава. Ти бе. Ямри. Трима ли? Братчет. Нещо си излага. Нещо си самоизлага, ей. Няма. Не съм. Чай си пуси такова. Така си го премести. Опа, аз съм. Не, няма да му убиш. Не си дам да му убиш. Вие двамата са бити, но няма да му убиш, не си дам. И мамо, цели ще моето момиче. Я, те ви чакам. Опа, не можеш. Няма да стане тя, която си мислиш. Аре, Дарио. Аз почти го убих. Момчето ще ми се дърви. Гледай го. Ще умре много ясно, но аз ще умра сега. Не, няма да умра. Няма да умра. Не се предавам толкова лесно. 24. Ауф. И колко ни остава? Стига, бе. Дали ще ги дигна? Дали ще ги взема? Ще ги взема. Поне като отворих днес мегабокс и бигбокс, поне ми беше дал токен да говори. Връщаме се, но ще се малко да спра клипа. Връщаме се. С победа загуба. Тоест, второ място. И да. Всъщност ще се опитам поне да вземем втория бигбокс. И двата ще спрем да ги взема, така че... Да. Ще се опитам да ги на няколко няколко брала. Опа, Леонес. Леонка, не ти препоръчвам да се биеш. Не ти препоръчвам, сега ще му убияте 200. Добре, вие как го смятате, брат? Как го смятате? Мен няма яд. Минус 2 купи. Мен няма ядки. Мен не че ми пука, просто ме дразни някои неща. После ще си дигна... Кой да си дигна,
Може би ще игра с Бо. С Бо, прощайте. Има Бо да има. Ще играем на това. Почваме. Утре ще пуснат мисии за 500. За 500 табора и ще си ги взема и ще стане много добре. Може би ще стане добре, тъй като стига де! Стига, моля се! Мани се тук! Ще изгърбе, ей! Да, бе, да! Минус 2 копи, какво направим? Пускаме на дул. Вече. Сега съм си взел първия битбокс. Да имаше токен дабори. За какво не ми пусна токен дабори този мегабокс? Да го отворих сутринта. Трябваше да записвам. Няма кой да се сети. Поне сега ще си взема единия битбокс, пък пасам. Също съм доволен сутринта, защото ми се падна такова гаджет на Сърчи. Доволен съм. И то много. Така че няма да се оправдавам. Също така си динах хедкът. Този пък. Кой си дърви? Този пък ще умре. Не. Как ме бе? Аре, брат. Ще ми трябва точно 20 купи. Този ран много казва. Тъпени, кой ми ще дърви? Убихме го с Поко. Просто го разкатахме. Долу имаше ли? Да. Познах и само по удари. Така няма какво друго да познае, де. Мале. Как ме закрива? Значи това не е приятно. Ето го. Аре, тук е. Опът, може би той ще ми вземе кила или пък аз ще го убия. Няма значение, не ми трябва килове, не ми интересува. Не ми интересува. Аре, какво правиш ти, бе? Аз ще го оставя да го убия, точно пред. Да, он ще се предаде. Шилито не се предаде. Бахти. Тега ти чудното. И тя ли се предаде? Тя се предаде. Тоест, Франка уби. Тя нямаше къде да ходи. Таким да убие. Ще му предложи да играем пак. Да носи се съгласи. Ако щеш. Пък не се съгласи, пък. Знаеш какво ме интересува. Нани, приятелчето. Аз имам Нани, така че не ми пука. Обаче Леон ми се пана между другото на 650, на 620 купи. Да, беше много яко. Обаче само отварям и Леон, брат. Направо умрях от кеф. И точно на предишния ми акаунт се беше панал Амбър. Предишния ми акаунт се беше панал Амбър. Пак не! Опа, мисля, че му биха. И затова за някой да се остава мален. Няма да ме направя. Идиот съм.
Ще се скрия тук и докато ми дойде приятел, защото не искам сам да играя. В смисъл не разчитам на... Тоест, просто не мога да игра сам. Мога да игра сам, просто тук са 2 на 1, пак ще ги убия. Гледай са тази бомбичка. Аз ще ми гръмних, не изгръмя. Не успях. Убих я на време. Не успя. Аз и сам съм силен, обаче тук са просто по 100 човека, как да оцеля сам. Разбирате ме. Също всеки... Това не ми е соло, така че... Опа! Шоу! Как е, Брижет? Да. Ние го унищожихме тук с хората с Brawl Stars. Не ги избиваме един по един с намето. Крол пак мра. Но няма какво се прави просто. Аз пак съм на малко. Пак не се остава обаче. Уби ми като нищо. Добре. Брат не иска да играем. Айде ще го приема. Нали готин. Той наши иска да си дига тика. Добре, ще играем, айди. Аре. Пусна си Амбър, аз ми челих и на него Амбър, аз съм добър. Гледай го сега. Много е тъп. Много е тъп. И всяко няма да играеш ли? Да, бе, майна, браво, бе, браво. Ще обягате, бе. Пих, бе. Аре, бе, брат. Брат, той ще го кикне сега. Не, аз... Аре, бе, брат. Аз просто ще се скачам, няма да мърдам. Не сама. Лека нощ. Здрасти. Чао. Тук е много тесно, бе. Брат, ще изгуба копия, разпри се, бе. Да, бе. Да. Няма да играя с слабаци като него. Пълен нуп. Аре, бе! Аре, бе! Брашет! Вземи това! Пауъра. За какво не го взимаш? Какво ти става? Благодарим, бе. Найс, бе. Не ми се държи. Не ще ми се държи, ако ми се държи, ще е. Къде пием?
Това да записваш не е чак толкова изморително всъщност. И даже мен някой път ми става кеф да си записвам, да си игра. Опа! Да, ще или нещо си дърви. Да си играя Brawl Stars, нали, като трябва да записвам. Това Нани ще умре Нанито. Да, умря. Опа! Опа! Не дей. Грешка правиш. Айде. Аз пъше кемпа, нищо няма правя. Обаче Дариот идва. И как ме открие? Не варай мене, не дай мене. Сърч, би сърджа. Не. Хора, между другото, вие знаете ли, че че Колет и Спайк са гаджета? Опа! Намерих Байрон. Намерихме си Байрон, обаче той се измъкна пъзлото. Охо, вземи го е. Брачет. Нещо такова, си позволява да си правиш шиги. Охо, опа. Обаче тук е лошо. Всъщност, за какво да е лошо, като може да ги бием? Частът ни е мъничък, но... Да. Загубихме това... Да, 7 копи. Та нищо не сме загубили. Биг боксче. Няма да го отварям сега. Тук няма ленков токен, да бори. Няма като изцяло. Има скин на 8-бит. Тук има, трябва ми джема ми трябва. Нямам джемове. Искам да разгледам някъде дали дават джемове. Не. Никъде няма джемове. Не знам как някои хора са стигнали чак 50 000 купи. Просто не знам как са го правили, а преди до 25, а преди до 20 000, това беше много по-възможно, отколкото сега. Също преди, не забрах колко беше, защото преди не съм играл Brawl Stars. Всъщност играл съм я, обаче просто забрах колко беше. Аз от много време не съм такова. Аз между другото бях спрял за 1 месец и пак почнах да играя. Не знам защо. Защото много яка с това. Именно. Нали, беше ми омръзнала и брат ми казах малко да поиграе, нали, взех, че пак си изтеглих. Тоест не, че си изтегли, брат ми ме прати, защото има малко проблем с телефона. Така, няма значение. Опа, лошо. Опа, не 120 кръсване. Не 120 кръсване, няма да му видиш. Не ти дам. Не може. Мале как се измъкнах. Това може да бъде и доста гадничко. Мале, измъкнах се едвам. Едвам се измъкнах. Добре, убих 8-бит. Този 8-бит тук. И тая си мисля, че му би. Патос. Опа. Лошо. Не, няма какво лошо. Да, това той е просто умря. От другия бог. Дето е Опа, мобията, моят приятелка е, така че да се пазим от нея. Опа! Пак моята приятелка. Аз бия и ме убих. Защо сте пълни слабаци? Не знам дали ще може да си взема. Ще успея да си взема Big Box. Не ще мисля. Ще успея да си го взема. Аре. И това ми спадне герой.
килер. Чао. Аз ще кемпа вече, ми се бие. Ще си кемпа и цифра светлината. Не, това не може да бъде. Просто, всъщност може малко да си побия. Тоест няма да стане видео, ако не се бие. Айде. Ай, тук какво става? Аз го открих. Това така е. Ти ми се правиш ли, бе? Ще ми се дървиш ли? Дървар. Опа, ожахте се близо до него. Бягай. Кърцо. Бакук. Така де. Не! Аре, бе, майна, помагай, бе, брат. Той още да играеш сам и сам всичко да правиш. Глево сега ще кемпи момчето. Имал Байрон. Защо имаше Байрон, бе? Ти не можеш да играеш с него. Хилни има, бе! Момчето има Байрон, пък ти може да играеш с него. Аре, бе, брат! Хилни има, бе! Гледа го, той не може да играе. И всяко ми направи против нас, ще го признава обаче. Да, направи. Трънки направи той. Не го признавам. Ама ще си пусна пак. Няма защи. Изведеле собак. Деле дуб. Деле про. Аз просто съм си про. Нищо, че умрях няколко пъти.